Какви са отношенията между животинските видове, представя откритата днес в природозащитен център Натура фотоизложба Дива любов. Експозицията е посветена на предстоящия празник 14 февруари, а днес беше представена пред учениците от СОО Христо Ботев, природоматематическата гимназия и СОО Козма Тричков. Изложбата не е само забавна, а има и образователна цел, насочена към опазване на животинските видове, заяви за телевизия Враца Оля Генова от дирекцията на природен парк Врачански Балкан. Да покажем на учениците, младежите, посетителите на природозащитен център Натура за любовния живот при дивите животни. В случая сме показали снимки на диви животни от територията на природен парк Врачански Балкан. Интересно е идеята ни е да разкажем любопитни, интересни факти, които така наистина да заинтригуват четящи или посетителите на изложбата от една страна. От друга страна, опознавайки животните, ние вече разбираме защо тяхното поведение е по даден начин, защо по този начин научаваме как повече трябва да ги опазваме. В изложбата всеки може да направи паралел между отношенията между хората и тези между животните. За някои животни, най-вече за птиците, това е характерно моногамията. Там най-често се правят по-стабилни двойки, докато при други животни характерно при бозайниците полигамията, тъй като целта, нали, природата кара самите животни, доколкото се възможно по-голямо разнообразие от така повече партньори и дава възможност поколението все някой от малките да оцелее. Тоест комбинацията от гени е да е най-успешна за бъдещото поколение. Така че женската се стреми естествено да има повече контакти с мъжки представители с надеждата, че се някой от нейните деца ще има най-добрия подбор от гени, който ще позволи да оживее в бъдеще и да даде своето поколение. Така че в общи линии има, при животните също има изневяри, това, което и при хората се срещат. Така че човек може да си направи доста паралели и да види и да познае себе си в някои от тези животни. Днес като част от инициативата, учениците отправиха своите послания към любимите хора в навечерието на Свети Валентин, изработваха картички и участваха в забавна томбола с награди.